Сегашният човек не е направен по образ и подобие. Отвън го гледаш човек, а отвътре маймуна, звяр, змия. Това са изречения, които ще ви чета от третия том на медицински окултни правила на учителя, която се разпространява безсребърно. Това е 74-та страница, върху която трябва да се замислиме какво казва мъдрецът, а какво сме ние. Всички ние твърдим, че сме чеда Божии, че сме създадени по образ и подобие. Обаче тук казва така, сегашният човек не е направен по образ и подобие. Отвън го гледаш човек, отвътре маймуна, звяр, змия. Мога да допълня списъка на казаното, защото той не е избрал всичко, за което става въпрос. Колко хубаво е да ви имаш велик баща. Колко хубаво е да си мислиш, че баща ти е най-велик. Обаче, когато се пораснеме, разбираме, че бащите и майките ни тук на физическия свят не са най-велики, не са най-умни, не са най-добри. И в последствие разбираме, че има много, много по-умни, много, много по-силни и много, много по-добри. Т.е. ние сме излязли от една заблуда. С тази разходка в парка, в който всяка сутрин започвах медитация, искам да ви наведа на мисълта, че може да излезем от още една заблуда, а именно, че ние сме създадени по образ и подобие Божие, което не е и не може да бъде така. Но трябва да стигнете сами до това заключение. Живеем в свят, който е объркан. Аз всяка сутрин и при всяко удобно положение изчитам някои изречения от тези книги. Ето вижте, да бихте си отворили очите, за да видите в какво положение се намирате, тогава щяхте да избягате през глава, през 9 села в 10-то. Държите се за парите, за къщите, за имотите, както и червия се държи за положението си. Ето, сега се размина с три подобия Божие. Първо, Бог е един, неделим цял. А ние сме накъсани на парчета, разпиляни. Не само по земята, но и на други планети. Бог е вечен, а ние сме времянки. Бог е съвършен, а ние сме, погледнете се, погледнете ни. Чуйте гласовете. Дали видяхте нещо вечно? Дали видяхте нещо съвършено? Дали видяхте нещо красиво? Дори красотата при нас е извратена. Слънцето се показва от това място, а само преди няколко месеца изгряваше то там. Това са две различни положения. Всичко това беше зелено, красиво. Тук събирахме лайки, други билки, живовлек. Днеска слоната е послонила всичко. Природата е красива. А ние? Нека да се размислиме върху това, което прочитаме, защото то е важно. Виждате шипка. Останали шипченца някои не изпадали. Така както и ние
все още не сме си издрусани от дървото. Слушайте, всички тия стари възгледи, които са ни държали в робство, трябва да ги скъсаме като ненужни вериги. Всички тези връзки, всички тези представи, всички тези илюзии, които ние храниме, които отглеждаме, които селектираме бавно, постепенно, които ни превръщат в роби. Ние сме роби. Роби на мислите, роби на чувствата, роби на нашите представи. Няма го пеенето на птиченца, с което едно време ви въвеждах медитация. Дърветата са тъжни, есен. Така както е есен за нашия свят, а може би той си заминава, днеска няма самолети, които да ни пръскат и не мога да ви кажа пръскат ни като въшки, като комари. Някой друг път ще ви снимам пак, да ви покажа самолетите, които минават отгоре и които ни поставят пред изпитание за това кой ще издържи и кой не. Какво ще е поведението ми, когато се разболее? Бог не се разболява. В Божествения свят болести няма. Болести има само при нас, тук, на земята, а ние имаме учебник, окултни и медицински правила, трета част вече, който се разпространява безсребърно. Достатъчно е да си посочите телефон, две имена и най-близък офис на Еконт и ще ви изпратим този учебник за оцеляване в този труден не само за страната ден, а и за целия свят, защото това, което се става по света, е прелюдия към нещо, което ще последва. И е хубаво ние да бъдем подготвени, да си знаем уроците и да се учиме. Ще ви зачита само още веднъж изреченията. Сегашният човек не е направен по образ и подобие. Отвън го гледаш човек, отвътре е маймуна, звяр, змия. Ако бихте отворили очите си, за да видите в какво положение се намирате, тогава щяхте да бягате през глава, през 9 села в десетото. Държите се за парите, къщите и имотите, както и червия се държи в положението си. Имаме още една книга, том 2, която в момента все още е налична. И с това ще приключа днешната медитация. Аум. Светъл ден.